Здравейте, драги зрители, аз съм Венцислав Иванов за eMusic България, а това видео е допълнение към публикацията ни за създаване на реалистични MIDI барабани. И тук съм приготвил един ритъм, който ще опитаме да направим малко по-жив. Сега ще ви го пусна да го чуете как звучи. Това е от вградената библиотека на Addictive Drums, което ползвам в момента. Малко повече за тях след малко. И ето какво представляват MIDI нотите ни. Съвсем обикновен ритъм. Няма да минавам през всичко, което коментирахме в статията. Директно ще видя практически какво може да се направи с този ритъм, за да звучи малко по-реалистично. И първото нещо, което ще направя е да подбера различен тембър за всяка осмина на хай-хета, която минава. Addictive Drums, както и всички други семплери, разполагат с по няколко звука. Хай-хет, я да видим. Хай-хет, така. Closed, Shaft 2, тип. Вече са от отворен тип. Това, което в момента става, е, че с промяната като го сложих на до диез, вече свири с друг тип звукоизвличане и се получава малко по-реалистично. Правим още нещо. Ще усилим динамиката на всяко силно време, за да може да се получи тъй наречената техника с облягане върху хай-хет чинела, която ми е показал Цветан Георгиев, когато ходих на уроци по барабани при него. Общо взето става въпрос за всеки втори удар на хай-хета, независимо какво е темпото, се произвежда по малко по-различен начин и да видим какво ще стане така. Долавя се една лека напредничавост на всяко силно време на хай-хета, което кара ритъма да върви една идея по-напред. Така че мисля, че се получи добре. Аз трябваше предварително да копирам. Не, всъщност знам как после да чуем какво е станало. Т.е. като резултат какво имаме спрямо началото. Така че продължавам. Сега на хай-хета, който съвпада с удара на барабанчето, леко ще му повиша динамиката. Заради емоцията и еуфорията, която има барабаниста докато свири, по някой път се случва така, че като свири унисон с двете ръце, свири малко по-силно, отколкото когато свири унисон с крак и ръка. Така че ще сложа динамиката около 100. Айде 108 да не е прекалено много. Същото и тук. Даже тук ще сложа 110, просто за да чуем как става. Тук 108. И накрая, като за финал, 111. Разбира се, това с тези акценти и по-тихи удари, в зависимост от партитурата, може да не е съвместимо. Ако партитурата изрично казва, че всички ноти трябва да се свирят еднакво, тук вече стигаме до техниката на барабаниста и до това той как би свирил партитурата, но ако приемем, че просто искаме да накараме този бит да звучи една идея по-реалистично, мога да си позволя да направя това. Така, добре. По тихия хай-хет единството, което ще му направя, ще му дам малко random velocity в рамките на, да видим, 65 и 71 или пък айде 62 и 71. Така.
Може би малко повече. От 57 до 71. Добре. Можем допълнително да хюманизираме, както му казват, хай-хета, като леко разместим ритмиката, но съвсем леко, да му придадем тъй наречения грув, но това може да го питам по-късно. Сега ще се прехвърлим на барабанчето. Така. Тук в момента свири с Open Hit. Няма да искам да слагам римшот и други методи на звукоизвличане. Единството, което ще направя е тук там мога да добавя някакви ghost ноти, които коментирахме в статията. Ето тук ми се струва един интересен вариант. Чуйте как звучи, когато е с същата динамика като силния удар. Не звучи добре. Тоест, ако изрично това не е ритъма, си е окей, но на мен лично... Така свалям още една. И сега нека намалим динамиката. 22. Чувате ли го как съвсем лекичко се чува барабанчето точно по средата между двата хай-хета? Правим същото и със следващия удар. И със следващия. Може би малко са ми силни като за ghost ноти, така че ще ги намаля леко. Добре, и накрая ще добавя 30 вторини. 2-30 вторинки. Да, прекалено силни са. Добре. Нещо друго, което можем да направим е да си поиграем с кика. Както виждате, на няколко места имам по 2 кика един след друг в рамките на 2 осмини или 2 шестнайсетини. Когато го свири барабанист, за да изсвири двоен удар, си има определена техника, няма да навлизам толкова надълбоко, но при тези два удара, които са на отстояние 16 на един от друг, мое мнение е, че е логично да направим първия удар по-тих, защото техниката, която аз бих използвал за да изсвира два удара, двоен удар в такова темпо, ще наложи първия да е една идея по-тих от втория. Това не винаги означава, че ще бъде лошо. Нека го чуем как е в момента. Нека чуем когато намалим първия удар. Може би не толкова. Тоест акцента вече се измества към втория удар вместо първия, а втория е на силно време и така се подчертава пънча на самия бит. За втората ситуация, която имаме тук, отстояние осмина, по-логично е да намалим леко втория удар, за да стане реалистично. И нека чуем какво ще стане. Да, разбира се, винаги можем още повече да си поиграем. Тук в този MIDI регион е същия ритъм преди да му направим тези манипулации, така че да можем да сравним двата варианта.
Пускам да чуем. Да. Съвсем ясно разграничима разлика. Нека пак чуем. Да. Това имах предвид да направим някоя MIDI дръм партия да звучи по-реалистично. Както виждате, ефектът е осезаем, но разбира се, винаги трябва да вземем предвид и конкретната ситуация, за която ни трябва дръм партията, защото това, което направих в първите два такта, може да не е приложимо спрямо аранжимента, да кажем, или каквото и да е в идеята, която трябва да завършим. Но в общи линии това са нещата, които можем да направим, за да накараме една дръм секция да зазвучи по-реалистично. И тук е края на видеото. Благодаря ви, че останахте до края. Ще се видим в следващото видео.